well met. На Хюма. Be careful. Говорю. Good enough. Защо го маха? Окей. Защото просто тази музика предполагам, че на къпа ще се чуваме едва. Поне така мисля, бе. И в момента трябва да килвам такива изчадия, кавалци. Некви. Да, и вече съм втори рел. Просто аз нямах хюман в моите герои. Ще си направи. Си чудих доста време. Къвде? Края ми писана се чуда и го направих Warrior. Защото ми мръзна. Така. Просто с Human съм играл един път, два пъти най-много. И ще помоля, ако някой повече разбира от слово, си напиши скайп в коментара. Защото ще ми потребва. Защото съм ми лагва в момента. Защо така? Кактус, не знам. Както е. Само трябва какви... такива. Брак с пута. Бати. Така, малко парички си вземем. О, да, мертвеци. Аз си ги сложим. Е така. Е малко по-години. Просто защото гледам, като цъкам, че всички имат някакви микрофони, се казваха, не ги пълна, просто имаше едни между Орел и Лъв, просто всички имат, аз нямам. И се дразна така и ще си направи Human, поне 40 лева да стана да го направя, поне. Та си казах, ще го инвестирам къпа докато го правя. Така по колко? 15 минутки нека. На мен ще дигаме като побъркани. Ще имам до работа. За този Survivor, който го снимах клип накрая. Точно преди малко да снимах клип. И се бях пуснал с мобовете, намръх някаква пещера. И там просто ме разбиха от всекъде, убиха ме, гръмнаха няколко крипъра и ми отидеха айтемите и аз просто се отказах. Защото просто не виждах смисъл повече да их. То сайта ми за къде. Нямах даже Iron. То просто така. Мога да правя чат път някакви сървър реклами, някакви такива други глупости. Я някакви други крици да цъкам. Кой спънихме там и сега. Също на Хюман се дигнал доста бързо. Защото аз принципно дигам на Бултел. Таранците не ги ще много. Хюман ходи нека си много странно. Си кажеш толкова готи. Така. Само че трябва да влиза вътре това. Да.
Просто точно. Хоп, той дигам 6. Така в началото доста бързо стига трябвайте. Ама вижте после, да можете да ги дигнете. След това на къде си къде дошъл да правя, не знам. Ай се звукам към. Обаче ми си дали да стигна на някаква панда. Някаква панда там, но... Не знам. Какво е да правя? Maybe this. Да. Така. Какво е това? Помага. Тук ще имаше един от хората това. Фък бърнах се. То сега ще думка на нека. Къде се правя? Къде си е моето момче? Исках така го кил на... Както и да е. Нека бях на свобода. Какъв момент само ще... Още нямам никакви пари. Какво ми е дал? Що ми тайно ме уведомява с това. Ще си пробвам на тази това. Бако. Кореничи там. Седи някъде. Чай малко е там, къде иска да ходя? Ага, е там. Сигурно. Така. Ай, дай. Ще влеза. Окей. Трябва да киламе такива говорим. Нещо такова. Умира, бе. И точно си изпълнявам тук някакви мисики. Може и да снимам клип, в смисъл не съм сам. Ще имам и мой приятел, който също така. И сега го спознах с играта. Кажа... Той е пълен нуп. Просто не ми си играе с него, защото един път играх и ми скъса нервите. И ми си иска пак. Дали. За това. Аз присно първи път бех въклак, мисля, цъках. Първи път бех въклак и който цъка на Пител да знае за дъскулт, тя се намира. Ще ви я покажа. Значи, ето на мене тук дъскулт. Ето тук ви кажа, просто изпомни имам от това толкова гадни, че там съм играл поне 1000 пъти. Просто дигам въклак 300 лева там, после си го прецакам, после па дигна там 300 лева, после па си го прецакам и изобщо направо ми писна да играм там. Фък. Кой това не знам какво е. От последния губен. Ай, мой добре. Окей, той сме. Дигаме 7 лева. Някой път може да ви покажа тия героите къде ги имам. Са много, ма. Не си някакви. 3-7. Ай, давай. Няма шо. Просто това не трябва. Принципно всички ми казват се да
продавам, защото ми трябва пари в началото. Аз знам ако ми трябва пари в началото. Трябва пари към 80 лева, някъде там. Трябва доста пари. В началото някакви пари ми трябва. Окей. Някакво орско оръжие. И ви кажа за този камък. Ако някой не знае за този камък, да не го фарите. Защото аз съм го фарал поне хиляди пъти този камък. Един път и мой приятел ми каза да не го фарам, защото така с него мога да се върна пак в кома. И така всичко си уде. Това ако беше, не знам. Нека си виси на мапа. Така. Вот бе. Аре такова бе. Тук как ще ме запукат много яко. Просто тук ще ми се случи случка. Бъде това не е Майнкрафт, си губа айтемите. Тя ме отдъхте бе. Щастници. Ти умея бе. Окей. Да го кюна ми тош. Не знам какъв е там. Тая, по-точно. С гола глава. Просто тук, освен жените на хуманите, бултелфите, и мисля само тия са хубави. В Warcraft. Дори всички не стават. Просто за нищо не стават. Някакви животни малко са много. То кафе. То обаче беше меч. Не знам. Не им знам точно атаките. Имах някакъв такъв. Ми се направи някакъв къп на Don't Starve. Ако да знаете, разбира се. Бех е цъкал преди време тази си игрица. Просто тогава бех с много лага в комп. И разбирате, и тя ми цепеше, не питате за Майнкрафта. Той. И просто тогава не аз фанах нещо. Само после градах някакви кръпчета. Don't Starve ми стана малко по-ясна играта. Как се играе и такива глупости. Това, че да направя един крип. Не един, по-точно няколко крипа. Да знаете за Survival, той свърши. Просто до втория крип и толкова беше. Просто според мен няма смисъл да събирам пак много айтемите. Бирате. То абсолютно го ме направя. После взема 7-11. Такова чукче. Така. Окей, да си го сложим. Какво чукче много яко. Бах ти страшите. Тия са 80 сток малко кръв. Бах ти. Да, надигнахме там 7, почти 8 левел. Ще се опитвам на нека стане по-голям левел. На епизод да дигам по повече левел. Да, така, харесвайте, сабскрайбвайте, ако ви харесва клипа. Това от мен. Чао!